Платон? Същия, да. Отжудваш ли, че един горски знае за Платон? Прекалено много вярваш в тези мистерии на Платон. Понеже говориш за вярване, сега седим пред входа на някаква пещера, нали? Бункер, пещера. Знаеш ли примера на Платон за сенките и пещерата? Въпрос на интерпретация. Напротив, ти повдигна въпрос за вярата и защо съм тук. Ти май си много чувствител на тези теми. Представи си, че в тази пещера живеят хора, които никога не са излизали от нея. Родени са вътре, живеят в мрака, без да имат възможност да погледнат към светлината. Да, и Платон пише, че тези хора са вързани с гръб към светлината, без да могат дори да помръднат. И някакви други хора са запалили огън с гърба им в прохода на пещерата. Или само с запалени факли и играят куклен театър. Между вързаните и пламъка прекарват хора и животни, говорят и се смеят. Вързаните виждат само сенките, които се прожектират на стената пред очите. Чуват ехото и изкривените звуци в пещерата. Така придобиват представа за другия свят, на базата на една илюзия. Пропаганда. Те не искат да бъдат откъсвани от тая илюзия. Това е мистерия за тях. Човек е склонен да се хвърля в тайнственото. Но до тази мъдрост могат да се докоснат само зрящи, наистина отворените интелигентните. Защото ако отвържеш някой от тези заблудени в пещерата и на сила го изкараш отпред, за да види светлината и истинския свят, той ще иска да се прибере обратно в мрак. Няма да повярва. Дори ще те обвини, че си го изкарал. Платон намира мъдростта в мистериите.